Фирма Елия е основана през 1995 година. Основните дейности на фирмата са свързани главно с проектиране, производство и изграждане на електрически съоръжения средно и ниско напрежение, намиращи приложение в енергетиката, индустрията и строителството. Завода, в който се намираме, е построен през 2002 година върху терен с площ 10 500 квадратни метра. Организиран е като две производствени халета и административна част. Разгънатата застроена площ е 3200 квадратни метра. Осигурени са перфектни условия за високо качество на продукцията и безопасна работна среда. Персонала на завода наброява 60 души, инженери и работници с богат опит и знание, благодарение на които произвеждаме уникални изделия. В първия цех се извършват предимно металообработващи дейности. Там произвеждаме всички метални конструкции и заготовки за нашите изделия. Във втория електромонтажен цех се извършва асемблиране, опроводяване и изпитание на готовите съоръжения. С пускането на новия завод се наложи да закупим ново технологично оборудване за обработка на листов материал до 6 мм и дължина 3 метра. Машините с CNC управление, с активен контрол. Това даде възможност за обработка на детайли извън стандартните размери на проката. В механичния участък бяха доставени нов струк, нова фреза универсална с отчитане на размерите и нов фрез пробивна машина ERV 501, която е с магазин с 24 гнезда и програма FANUC 6M за управление. Характерно тук е машината за огъване под ъгъл, която е с активен контрол на огъвания градус. В електромонтажния цех бяха внедрени акумулаторните винтове, пневматични гайковерти и най-вече няма изделие, което да е излязло от завода, да не е мислено през изпитателна станция. Имаме разработени собствени варианти на КРУ за първично разпределение, на които са проведени типови изпитания в европейска лаборатория. По силата на франчайзингов договор с Siemens произвеждаме типово изпитани табла за ниско напрежение тип Sevacon S8. Имаме разработена система Retrofit за реконструкция на подстанции средно напрежение. Тази система е изключително подходяща в случаите, когато имаме непрекъснати работни процеси и е невъзможно прекъсване на електрозахранването за дълги периоди от време. Редовни наши клиенти за тази система са рафинерии, минно-обогатителни и минно-преработвателни компании. Подмяна на КРУ за транспортни ленти на елаците мед. Изискванията са новото КРУ да бъде метал клад, т.е. триобемно. Комутационният апарат да бъде вакуумен прекъсвач. Трябва да се подмени в рамките на 24 часа, защото преработвателният завод не може да спира работа. Монтирахме крутът върху монтажната рамка, свързахме всички кабели, бяха извършени пусконаладъчните изпитания, подадено беше захранване на подстанцията и бяха пуснати всички изводи. Всичко тръгна нормално, а бяха минали само 20 часа. През 2009 година Елия спечели търг, обявен от испанската фирма Ибердрола, за строежа на ветропарк Суворово, който се състои от 30 броя ветрогенератора с мощност 2 мегавата всеки от тях. Проектът беше изпълнен от фирма Елия за година и половина, като изградихме цялата кабелна мрежа, пътната инфраструктура и всички 30 броя площадки.
В работата си винаги се стремим да задоволим изцяло нуждите на нашите клиенти. Имаме изградени добри партньорски взаимоотношения с най-големите производители на апаратура, като ABB, Siemens, Schneider, с които изпълняваме съвместни проекти. Но най-голямото богатство и постижение на фирмата, това са хората, които работят в нея. Благодарение на тях ние постигаме високите цели, които се поставят.